И всички заживели щастливо. Лека нощ. В една най-обикновена къща на най-обикновена улица живеела една котка. Хубавото ми коте. Тя имала всичко, за което мечтаят котки. Нахрани ли джербилите? Да. Любов, храна, подслон. И семейство, което е смятало за най-сладкото коте на света. Какво добро коте? Това обаче не е цялата история. Доволната котка проявява характер, за който семейството не подозира. Подобно на предците си, тя носи душа на ловец. Макар да е сита и обсипана с внимание, в нея все още дреме дивото. Може да изглежда опитомена, но вгледайте се отново. Това са истинските доктор Джекил и мистър Хайд. Това е парадоксалното в котките. Само в щатите има над 100 милиона котки. Какво се случва в потайния им свят? Сега ще научите за котките повече, отколкото може би ви се иска да знаете. Осем вечерта е. Знаете ли къде е вашето коте? Потайният живот на котките. Филм на National Geographic. Величествено, неуловимо и опасно. Семейството на котките се гордее с 38 свирепи вида, сред които и дребничката дива котка. Тя обикаляла из Африка и Европа още в преисторически времена. Дивата котка се смята за предтеча на домашната и въпреки, че изглежда кротичка, зъбите и ноктите й са не по-малко опасни от тези на тигъра. Очите им са страховито еднакви. Как ли този свиреп звяр се е преборил с дивия си нрав, за да стигне до купичките с мляко и до леглата ни? Фелис Катус поел по трудния път на опитомяването преди повече от 3000 години. Необичаен ловец, в Египет тя пазила хамбарите от гризачи. За отплата я почитали като символ на живота. Историята обаче не винаги се отнасяла така добре с любимата ни котка. Хората решили, че е дяволско изчадие и стотици загинали на кладата, заради това си прегрешени. За щастие, котката скоро си възвърнала уважението, тъй като ловните и умения са оказали безценни на корабите. Котките обуздавали плъховете. Към края на пътя се оформил, може би, най-здравият съюз между фермера и любимата му дворна котка. Какво си хванала? Добро коте. Иронията е, че именно дивия нрав на котката и отворил път към опитомяване. Днес ще получиш повече мляко. Сега, нека завършим пътуването. 13, 14, 15, готови ли сте? Идвам!
предстояло да се развият едни от най-сложните отношения в природата. Удивителната дружба между човек и котка. Хората били привлечени от същество, което не подлежало на пълно опитомяване. Еха! Ей, вижте какво намерих! Хората проявили снисходителност и приели котката в живота си. С времето човекът се оказал неразривно свързан с това животно. Необикновеното създание си осигурило място в сърцата ни и в домовете ни. Мамо! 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 Виж какво намерих! Може ли да го вземем? Моля те! Накрая котката изместила кучето и станала най-популярният домашен любимец на Запад. Само в Съединените щати в последните 20 години домашните котки са удвоили броя си. Коткоманията завладява страната. Това са панталонки за котки. Новост сред продуктите, които предлагаме, са шезлонгите. Самопочистващо се легенче. Вероятно харчим по 8000 долара годишно. 10, 20, 30 хиляди само за една котка, да. С изложбите на котки ние изразяваме почитта си към своите любимци, като бясно ги четкаме, контим и ги пускаме да се състезават. С внимателния подбор на двойки, хората са създали близо 50 породи домашна котка. Въпреки че за страничния зрител някои изглеждат като грешка на природата, всяко коте е отгледано, за да стане победител. Котката обаче не трябва да побеждава, за да е обект на обич. Днес ръщава на 3 години. Има торти за рождените дни на хората, така че защо да не направим една за 4 кракото ни детенце? Семейство Рос са издигнали любовта си към котките до нови висоти. Те са част от семейството. Ето я храната. Здравей, Нют. Ръж, гладен ли си? Съпругът ми ги глези, но аз не. Винаги пуска котките да се хранят с нас на масата. Ето ти още едно парче. Не дей да се глезиш, утре няма да получиш същото. Обичат да ядат нашата храна. Забелязала съм много любопитно нещо. Нищичко не хапват, ако го сложим в купичката им. Виждате, че котките ни са сити, но са котки и все пак ловуват. Затова ги държим вкъщи. Никога не им е скучно. Шърли Рос явно обича котките си, но дори тя знае, че не трябва да се прекалява. Като малка, на нашата улица живееше едно семейство. Гледаха котки, но не ги разделяха и непрекъснато се раждаха малки. Разбира се, аз намирах това за страхотно, тъй като обожавах котенцата. Супер коте, хайде! В щатите се раждат над 10 000 бебета дневно. Котетата са два пъти повече. Ако им даваме подслонни храна, броят на котките може да скочи рязко. Котките са плодовити. Една женска може да роди до 30 котета на година. Само за 7 години тя и потомството ѝ могат да създадат над 300 000 малки. Понякога котетата изчезваха и никой не можеше да ми обясни къде са. Плодовитостта на котките води до раждането на нежелани любимци. Подобни сцени са отзвук от миналото.
Но трагедията се разиграва дори и днес. Дори сега в Съединените щати всекидневно биват изоставяни стотици котки. Какво става с тях? Внезапно им се налага да водят битка за оцеляване във враждебен свят. В котката обаче дреме дивото, дар от предците. Тя е един от най-умелите ловци на земята. Добре за котката, но зле за дивите животни. Още един хищник е гладен. И когато нещата загрубеят, котката не е претенциозна. Още една причина за успеха на котките. Котката не губи инициативата в беда. Тя има остри ногти и не е нужно да стои само на земята. Котката почти винаги пада на крака. Дребното създание побеждава съдбата. Гъвкавият и гръбнак е като този на гепарда и й позволява да тича с 50 км в час. Пъргавото й тяло е създадено да преследва. Понякога обаче най-добрата стратегия е да се подслониш и да чакаш. Скоро ще настъпи времето на Фелис Катус. Нощта принадлежи на котката. Тя е създадена да ловува нощем. Вижда в тъмното. Мустаците й помагат да се ориентира. Има силно обоняние. А ушите й чуват шумове, които човекът никога не би доловил. И най-слабият звук, дори и отдалече, й позволява да засече плячката си и да предприеме нападение. Само късметлиите успяват да се изплъзнат на умелия хищник. Котката е чудо на природата. Гъвкавият и гръбнак позволява номера, за които ние можем само да мечтаем. Изключителното и чувство за равновесие гарантира почти винаги безпроблемно приземяване. С упорство и прецизност тя хваща мишката си. Същество, създадено да оцелява. Озовавала се на най-необичайните места. И въпреки това е оцеляла. Близо до полюса температурите могат да паднат до минус 45 градуса. Котките на остров Макуори се хранят с морски птици и с трупове на пингвини и са оживели близо век, откакто ловците на тюлени ги оставили на острова. На вулканичните острови Галапагос, близо до екватора, водата и храната за котките пришелци не са в изобилие. Макар и мършеви, те са оцелели и тук. Изоставените котки се борят за оцеляването си по целия свят. Дори и в щатите, където те са приблизително 50 милиона.
В Майами, Флорида, отношението към хилядите бездомни е противоречиво. Изоставянето на любимци е забранено в парковете на Дейд Каунти, но колониите с по 75 бездомни котки не са нещо необичайно. Какви са последствията от толкова много хищници? Дон Чинкуина от тропическото дружество Одюбон е загрижен за дивата природа. Тези паркове са много важни за мигриращите птици. Помислете само, те долитат понякога чак от Юкатан, минават над Мексиканския залив и са уморени и гладни. Кацат на подобни уединени места, за да съберат сили, а ги посрещат 50-100 котки. Истинска катастрофа. Без да носят вина, котките предизвикват ожесточени спорове. Кейт Ръби е сред многото доброволци, които с любов хранят бездомниците. Дори и тя разбира, че проблемът не може да бъде разрешен лесно. Мнозина са разтревожени от ефекта, който бездомните котки оказват върху дребните птици в областта. Ако светът беше идеален, хората нямаше да изхвърлят котките си, те нямаше да се озовават на свобода и да пречат на природата. Човешкото пренебрежение застрашава не само дивите животни. Котките са изложени и на опасността от мощни урагани, агресия помежду си и болести. Наистина се разстройвам, когато някой зареже котката си тук, тъй като те не заслужават това. В последните 3 месеца и половина тук бяха изоставени още 39 котки. Новопристигналите са много и популацията скача. Стерилизацията е належаща. Повечето бездомни котки обаче до толкова са подивели, че е трудно дори да ги доближиш. Да ги уловиш е предизвикателство. Членове от организацията на котките осигуряват капаните, идеите и сардините. Въпреки това, не се знае колко котки ще влязат в клопката, ако изобщо има такива. Утре ще се види. Момчета, мисля, че хванахме една. Нощният улов е добър. Кейт? Ти не търсиш ли този рижевия? Да, той е. Опасявам се, че е болен. Може да има спин. Виж тези белези. Отиваш при доктора. Доктор Тед Санчес работи към организацията на котките и се грижи за бездомните котки на преференциални цени. Останалите средства се набавят от доброволци като Синди Хюит, които даряват хиляди долари всяка година. Ще му взема кръв и ще се опитам да проверя за двете опасни болести, които обикновено хващат. Мъжки е. Мъжките боледуват по-често от женските, тъй като те имат повече сексуални контакти. Сега ще взема малко кръв. Ето. Котките страдат от 2 смъртоносни вируса – котешка левкемия и котешки спин. И двете са много заразни и са смъртоносни. Мъчителна смърт. Синди, мисля, че е позитивен. Ето тук се вижда. Ще изчакаме резултатите, но... Виж колко червени са венците. Има силен гингивит, който се среща при котки с левкемия. А е и мъжки. Има проблеми с кожата. Храни се добре. Не е слаб, но не е добре. Наистина ми е мъчно, че животинките страдат. Не е честно. Не е честно, че се заразяват. Много се мъчат. Обаче, ако го пуснем, ще зарази и други. Решението е едно. А и смъртта му ще е мъчителна. Не е честно да го оставяме на болестта. Много ще страда. Котките, които не носят заразата, се обявяват за осиновяване, но първо ги стерилизират. Не смятам, че това е разрешение на проблема, но поне до някъде контролираме популацията. Всяка година хиляди котки биват приспани, без да е необходимо, просто защото на собствениците не им се занимава с кастрация. Искам да кажа на хората, които изоставят котката си, това не е начинът.
На кастрираните котки им се режат връхчетата на ушите, един вид постоянна маркировка. Това коте е прекалено диво, за да бъде осиновено. Щом се възстанови след операцията, ще се върне в колонията, където бъдещето му е несигурно. Разрешение е печално за котките и опасно за природата. Макар и сита, кастрираната котка продължава да ловува. Каква е съдбата на хилядите бездомни котки? Докато се намери отговор, мигриращите птици ще се сблъскват с още един ловец. Не само бездомните котки обаче ловуват. Домашните котки в Съединените щати са над 60 милиона и много от тях дебнат ден и нощ. Какъв е ефектът от развилнелите се хищници? Отговорът е ясен в центъра за дивата природа във Вирджиния. Доктор Генс, нападната от котка. Много от пациентите са жертви на обикновени домашни котки. Има две пострадали зайчета. Повечето са пострадали фатално. Още едно нападнато от котка. Всекидневно екипът на доктор Нет Генц се сблъсква с нова трагедия в опитите си да помогне на жертвите, нападнати от котки. Струва ми се, че това ще оцелее. Половината обаче загиват. Жертвите пристигат в центъра денонощно. Собствениците често са шокирани от откритието, че охранената им котка е убиец. Въпреки че ногтите на някои котки са изрязани, нападенията са жестоки. На това му пострада окото. Когато го намерихме, му течеше кръв. А това... кръчето. Ето. Интензивното отделение на болницата е пълно с животни, попаднали в котешките ногти. Повечето се реанимират. Оцелява само един на пет пациента. Това са жертвите на котките за две седмици, донесени в центъра във Вирджиния. Тези, които не оцеляха. Вероятно, в реанимацията има още толкова, които все още се лекуват. Дано състоянието им се подобри, но около 80% от жертвите на котки не оживяват. Котките са изключително добри ловци и хищници. Бедното зайче направо е било изкормено от котката, която го е уловила. Животните, които имат шанса да оживеят, са изправени пред друга опасност. Слюнката на котката е почти отровна. Котешкото ухапване е все едно да инжектираш отрова на дивото животно. Животно, ухапано от котка, което не умре от травмата, обикновено умира от инфекция в близките 48 часа. Аз лекувам диви животни. Работата ми е да се грижа за болни и наранени животни и аз я обичам, но това тук е напразно. Не е редно тези животни да умират. Ако хората държаха домашните си котки вътре, тези животни нямаше да свършат така. Как да постъпят собствениците на котки? На 3 часа път от центъра във Вирджиния, насред 100 декара гористи хълмове, живее котаракът Тинг Танг II. По ирония на съдбата, собственичката му е биолог и се занимава с птици. Рут Бек обожава котките и е изправена пред лична дилема. Занимавам се с орнитология и живо се интересувам от птици. Но обичам и котки. Тинг Танг е хищник по природа. Котката не е виновна, просто природата я такава. Притежава необходимото за всеки хищник. На първо място... вижте какви зъби. После, прекрасен набор с гаваеми остриета, които причиняват сериозни рани. Хайде, Тинг Танг! Тинг Танг се храни редовно, но закуската никога не помрачава любимото му забавление. Той е запален наблюдател и ловец на птици. Всяка сутрин, след цяла консерва, Тинг Танг се заема с любимия си спорт. Той обаче трябва да се съобразява с правилата вкъщи. Повечето птици се хранят рано сутрин.
Така че ако просто го затворя вкъщи до 10-11 часа и за няколко часа след обед, когато птиците не са много активни, той определено няма да улови птици. Рут е открила компромис, който дава свобода на котката и до някъде защитава птиците. Тинг Танг трябва да се възползва максимално от няколкото часа в котешкия рай. Той си има разписание. На зале слънце се прибира вкъщи. Мисля, че собствениците на котки не ги смятат за убийци. Ще ми се да накараме всички да проумеят, че любимците ни все пак са и хищници. Ако осъзнаем факта, че котките ни наистина са ловци, следва въпросът – колко ловуват? Точно това решили да открият в Британското дружество на бозайниците и стартирали програма, наречена «Виж какво донесе котката». Всъщност, добри са. Великолепни са. Да, нали? Някои ме тревожат. Тази лястовица, тук, например. Дружеството било засипано с информация. Обработката на данните била предизвикателство за Майкъл Улц. Хайде, слез от нещата ми, хайде. Отношението ми към котките е двузначно. Харесва ми как се движат, смятам, че са красиви животни, но ненавиждам вредата, която нанасят на дивите животни. Дружеството подканило обществеността да следи котките в продължение на 5 месеца и да опишат всяко животно, което те донесат вкъщи. Получихме данни за 750 котки, което е невероятно много, много повече, отколкото очаквахме. Обработихме доста данни и имаме добри резултати. Някои са страшни убийци. Да, убийци, които нанасят доста щети. Забележително е, че както можете да се досетите, обичайната плячка на котката, мишката, страда най-много. Като сметнем броя на котките във Великобритания, около 7 милиона, това са домашните, отделно и дивите, излиза, че всяка година биват убити приблизително 200 000 мишки. После са полевките, а след тях земеровките. С мишките е интересно. Повечето хора смятат, че те не са важни, защото са вредители, особено ако проникнат в домовете ни. Но мишките, както и останалите дребни бозайници, са важна плячка за дивите хищници. Да се върнем към котките. Разбрахме, че около една трета от тях имат звънчета. Звънчетата явно почти не влияят на броя жертви, които те хващат. Продължават да си ловуват и с тях. Разлика има при отцветените котки. Белите улавят доста по-малко животни от чарените, според мен е заради цвета, особено ако ловуват нощем. Изследването със сигурност доказва, че няма значение колко храна получава котката. Веднага след като се нахрани, тя отново ще тръгне на лов. От 750-те котки най-много жертви има Миси, женска котка, която живее в Дорсет. Тя е избила стотици дребни бозайници и птици, които включихме в изследването. Тя наистина е бедствие за всичко наоколо. Знам я каква е и реших, че ще е интересно да участваме. Дори аз самата се озадачих, когато започнах да попълвам формуляра и осъзнах колко животни е донесла. Хилари и Джим Пайк са свикнали с всекидневния улов на миси. За Джим най-зле е положението с зайците. Винаги започват с черепа. Изяждат първо главата и остават две уши и 4 лапи. Не е приятна гледка, ако се приберете и заварите това на изтривалката или в някоя кърпа. Явно има нещо, което е кара да прави това. Не е от глад, очевидно, просто им харесва. Лятото тя лежи на онова място там. Лястовиците идват, прелитат над езерцето, за да пият. Тя просто скача и ги сграбчва направо във въздуха. Зашеметява ги и е готова. Купихме две рибки, водорасли. След две седмици ги намерихме убити. Платихме за двете 40 лири, а след две седмици бяха на изтривалката. Не, не, бяха на тревата. Та беше напразно.
Ето тук е уловът на Миси от последните две седмици, горе-долу. Да ви покажа ли няколко от жертвите? Или труповете им? Боя се, че това е малко птиче. Изглежда сякаш спи, но за съжаление не е така. Една от многото мишки. Това е уловът на Миси за по-малко две седмици. Страхотен ловец е. Наистина се изненадахме от броя жертви. Бях шокиран, но ги преброихме. За последните две седмици донесе около 30-35 парчета, плюс още десетина, които пуснахме. Наистина е малко прекалено. Гордея се, че е сред първите, но като знам колко не съм записала, защото не съм ги видяла, смятам, че тя наистина е първенецът. С изключителните си умения на ловец, много котки си спечелили билет да обиколят света. Те се борили с плъховете гратисчи и били приятен спътник в открито море. Не всички котки, които отплували обаче, се върнали вкъщи. Някои напуснали корабите и скоро се установили в нови територии. Нова Зеландия е уникално място. Подобно на природата на други острови, и тук почти няма местни хищници. И днес редките морски птици снасят яйцата си направо на пясъка. Любящите родители се грижат за малките си, но гнездата им са уязвими. Доскоро системата действала добре. Днес обаче птиците са в опасност. Гнездова колония. Моля, не притеснявайте птиците. В резервата за диви животни Мангафа има едва 6 двойки бели рибарки. Бъдещето на вида зависи от всяко птиче. Ричард Париш и Ли Онър са част от екипа на Министерството на околната среда, който се опитва да опази последните бели рибарки, както и други застрашени видове в Мангафай. Преди 5 години те се сблъскали с загадка. Някой избивал малките, но не се знаело кой. Екипът трябвало да мине под прикритие. Една година загубихме много гнезда на бялата рибарка и не знаехме каква е причината. Затова решихме да поставим инфрачервена камера, която да снима гнездата 24 часа в денонощието, за да разберем кой взима яйцата и пиленцата. Мислиш ли, че е под добър ъгъл? Да, добре е. От тук се вижда всичко. Тези сигурно ще останат и утре. Първо я поставихме в колонията на каспийските рибарки, за да привикнем към ситуацията и да оправим проблемите. Откритието им било тревожно и зловещо. В крайна сметка на филма имаше котка, която изби 40 пиленца за 4 нощи. Интересното беше, че котката изяждаше само главите, а телата оставяше. В следващите 4 години камерите били поставени на няколко гнезда и те запечатали още печални улики срещу хищника нашественик. В резултат, горските котки в парка Мангафай в момента се премахват. Нова Зеландия е само един от примерите какво става, когато котките се нанесат. Трудно е да си представим, че което и да било същество би оцеляло за дълго на място, където температурата може да се покачи до 49 градуса и често няма вода. Котката обаче отново се е приспособила. Насред австралийската пустош, тя трябва да яде каквото намери, независимо дали е мършек край пътя или някой защитен австралийски вид.
Билбитата, бандикутите и други редки торбисти са докарани до прага на изчезване от редица фактори, сред които и видовете пришълци. Един от виновниците е котката. Виновен. Поне от столетия подивели котки бродят в дивата пустош, но остават неуловими дори за тези, чието предци били тук далеч преди тях. За да разкрие тайните им, биологът Рейчел Полфридж от Министерството на околната среда и резерватите си осигурила помощта на експерти. Търсенето на котки в пустоща е все едно да търсиш игла в купа сено. Тези аборигени следотърсачи обаче могат да видят и най-невидимата следа в сенките по пясъка. Стояла е там, скочила е тук, скок-скок и е влязла ето там. Благодарение на необичайните способности на следотърсачите, Рейчел започва да разкрива тайните на котките. Откъде идва котката? Отдалеч ли? Надеждите й са по-големи. Тя смята, че един ден броят на котките ще може да бъде контролиран. Удивителни животни са, трябва да ги уважаваме. Просто мястото им не е тук. Не са еволюирали тук. Местните животни не са еволюирали с тях и не са подготвени за този хищник. Надявам се, че работата ми ще помогне да разберем по-добре подивелите котки. За да разкрие навиците на потайните хищници, Рейчел си служи с радиотелеметрия и следи отделни котки за даден период от време. Намирането им е само половината от работата. Подивелите котки са не по-малко свирепи от диво животно. Преди работа, Рейчел трябва да я опои. Охапването от котка е опасно не само за плячката, то може да навреди и на човек. Хванахме тази котка преди около 4 месеца с помощта на аборигените следотърсачи. Сложихме и радиояка и сега следим движението й. По принцип, котката изминава не повече от 2-3 км на ден и личната й територия е сравнително малка. През последните 4 месеца отслабнала с около 300 грама. Не знам, може би условията са по-сурови, може би храната в района е намаляла. Исках само да проверя дали яката е наред и не притрива шията й и какво е общото й състояние. Всичко е наред. Някои от котките, които не участват в изследването на Рейчел, могат да имат друга съдба. Каква ирония? Котките са довели почти до изчезване много от животните, които аборигените ловуват. Така сега те са заели важна ниша. Игра на котка и мишка. Но в този случай котката се оказва мишка. Ще сготвите тази за вечера до вечера? Добре, месото е вкусно. Тези хора ядат котки цял живот и те са неотменна част от менюто им. Вероятно, до вечера ще я сготвят на огъня. Дивечево месо? Да. След като билбитата, бандикутите и другите средно големи бозайници почти изчезнали, котката заела мястото им в хранителната верига. В лагера Рейчел събира колкото може информация, преди котката да се превърне във вечеря за следотърсачите. Опитвам се да преценя влиянието на хищниците върху всички животни в полето.
Преглеждам съдържанието на стомаха, така най-добре мога да науча с какво се хранят. Тази котка очевидно е била отличен ловец. Това какво е? Ясно се вижда, че всичко е почти недокоснато. А това е змия, изяла е змийче. Стомахът ти е доста пълен. Има три вида гущери, три бойни дракона, един доста едър огурнийски стинг, малък пагорански стинг. Има и останки от някаква птица. Виждате какво влияние могат да имат върху дивата природа, ако всяка котка изяжда толкова за един ден. Идеалният вариант е напълно да се отървем от тях и местните видове, които драстично са намалели, да възвърнат предишната си численост. Докато не бъде по-добре разбрана, котката ще се скита на воля в пустоща. За добро или лошо, тя си е извоювала място в хранителната верига. Сърцето на Австралия цари нов ред, който не е по вкуса нито на дивите животни, нито на котката. Войната срещу котките бушува из цяла Австралия. През средата на континента минава нов фронт. Телената ограда обхваща 650 квадратни километра земя и се губи в далечината. За какво е 240 километровата ограда през средата на австралийската пустош? През последните 200 години от света са изчезнали 40 вида бозайници. 23 от тях са от Австралия. В момента изчезва по един вид на година, а това е много лошо. Джон Уомсли сам е изкарал милионите си и е запален природозащитник. За мнозина страстта му към природата е спорна, но тя е предизвикала гнева му към котките. Да поговорим за котките. Това са подивели котки, дошли в Австралия вероятно преди около 500 години, след първите корабокрушения край западния австралийски бряг. Преди да дойдат зайците, те не можели да прекусят континента. Зайците се появили в края на 19 век, котките се разпространили из Австралия и опустошението започнало. Обичам Австралия и природата тук. Заел съм се със спасението на животните и ще ги спася. Това е положението. Повече от десетилетия Уомсли развъжда застрашените видове, за да е сигурен, че необикновените създания на Австралия няма да изчезнат. Австралия е остров, тук не е имало сериозни хищници и всички тези забележителни същества са оцелели. Повечето са торбести и имат невероятни способности. Имаме ивичести мравояди с пухкави опашки, кенгуру, което живее под земята като зайците. Такива чудесни животни, а ще ги изгубим. Вижте, билбито все едно е изкочило от анимационен филм. Мечтата на Уомсли да създаде безопасно убежище за всички диви животни става все по-реалистична. Поставянето на ограда около владенията им обаче е само половин победа. Преди застрашените видове да бъдат пуснати тук, пространството трябва да бъде прочистено от чужди видове. Оградата е само заради котките и зайците. Доста е ефективно. Напрежението е високо и е като удар с чук по гърба. Докосне ли се котката до оградата, няма да припари повече. От друга страна, не искаме да пречим на големите кенгура, на дивите животни, които вече са тук, не искаме да ги спираме с оградата, затова е направена така, че да не им пречи. Кенгурутата просто я прескачат. В момента тук даваме вода на котките. Оставили сме им доста вода и в най-горещите дни на лятото, през февруари, когато няма зайци, ще спрем водата. А навън ще има вода. Те ще минат през оградата, за да пият и няма да могат да влязат обратно. За котките и зайците, които не са хванали, Уомсли повикал помощ. За мен Адам О'Нил е живият дънди крокодила. Той усеща животните и природата по-добре от всички други.
най-добрият стрелец, когото познавам. Може да уцели заек от 150 метра без проблем. Да, неговата работа е да се отърве от котките и зайците. Обичам котките, както и всяко друго животно на планетата. Не са коварни и зли, просто следват инстинктите си за оцеляване. За съжаление, положението е такова. Сигурно е обаче, че те трябва да се махнат от тук. За пореден път котката е под кръстосан огън. Ако минете по улицата с такава котешка шапка, ви обещавам, че ще ви забележат. Някои хора ще се направят, че не ви забелязват, от други ще чуете различни неща, но всички ще ви видят. Девизът на компания Котка е «Не правете шапки от нашите котки». Нали така, Ниби? Не всички одобряват подхода на Уомсли. От другата страна на диспута стои Кристин Пиърсън, президент на компания Котка. Тя се е посветила на грижата за бездомните котки и контролирането на броя им чрез кастрация. С убийството на котките или опита да се отървем от тях не постигаме нищо. Кристин Пиърсън има собствена теория за кризата с котките. Ако оставите птиците и животните сами, те постигат естествен баланс помежду си. Проблемът е, че се появяват хората, разстройват естествения баланс и объркват всичко. И така, войната за котките е в разгара си. Какво е решението? Вероятно, то се намира в собствения ни двор. В хълмовете на Аделаида живее котка, чийто начин на живот се променил преди няколко години. Собственичката и Кристин Колиер обожава птици и е намерила необичайно решение за любимата си котка. Дидълс е щастлива котка. Когато е доволна, си изплезва езика. Тя е най-красивата котка на света. Не мисля, че има друга като нея. Не е ли така? Сгушена в тази райска градина, Дидълс се разполага в цялата къща, както и в котешка къща, на открито по всяко време. За нея външният свят е лабиринт от мощчета и тунели. Игрална площадка за котки. Този го наричаме Лондон Бридж. Дидълс обожава да минава напред-назад през него, нагоре-надолу. Хубавото е, че това не е клетка. В градината е пълно с птици. Горголици, чинки, дроздове, долитът и какаду. Те обикалят съвсем близо до котката. Прекрасно е, че птиците идват толкова близо. Определено съм спокойна, като знам къде е Дидълс, че е в безопасност и може да излиза и да се радва на живота, както обикновено, но е защитена. Птиците също. Във Вирджиния друга котка се подчинява на опитомяването. Тинг-танг! Прибирай се! Разходката на Тинг-танг приключва. Знаеш правилата, прибирай се. Време е да се прибира. Браво на момчето. Да, време е за прибиране. Тази нощ навън ще дебне една котка по-малко. През хилядолетията котките са си извоювали място в домовете и в сърцата ни. Мамо, виж какво намерих! Може ли да го вземем, моля те? Дали обаче обичта ни към тези създания ни е заслепила за естествените им навици? Дали опитомяването се е провалило? Броят на котките нараства, а под нашата защита Фелис Катус убива безнаказано. Храната и подслонът им дават преимущество, с което малцина могат да се похвалят. Повечето животни просто не могат да надминат необичайната котка. Докато течеше този филм,
Котките в щатите са уловили близо 100 000 бозайника и 30 000 птици. А Миси? Миналия месец тя лови 5 заека, 17 замеровки, 11 мишки и 7 птици. Още 9 котки бяха изоставени в парка на Майами. Нют отпразнува още един рожден ден. Дидълс си побъбри с папагалите. А Тинг Танг наруши режима си 2 пъти. 9 вечерта е. Знаете ли къде е вашето коте? Текста четоха артистите Радосвета Василева, Лидия Ганева, Симеон Владов, преводач Александър Маринов, редактор Милена Манчева, тон режисьор Радослав Колев, режисьор на дублажа Чавдар Монов.